Твоя ден продължава. Аз съм Евгений Генчев. В много бурни времена живеем. Кризите са навсякъде. Война се води по всички фронтове. И тъкмо, когато започнем да забравяме за някой конфликт, започваме да го избутваме към края на новинарските емисии. Той решава да напомни за себе си и с експлозия. Това се случи този уикенд с напрежението покрай войната в Украйна. Мои събеседници са Цветанка Андреева и професор Росен Стоянов. Здравейте. Здравейте. Добър ден. Това, което стана в Русия, да не го преразказвам, защото вече наистина страшно много се изговори, но има две тези, които, нали, в най-голяма степен, според мен, в публичното пространство се прокрадват. Едната е, че всичко е един театър, който е направил Путин по-силен след края на театъра. И другата е, че лидера кръвна и че от тук нататък пътя му е надолу. Кое от двете според вас или пък нещо трето? Господин Стоянов. Трудно можем да разберем точно какво се случва в тази по същество империя. Има някакви процеси. Те са продиктувани от стечението на обстоятелствата. Може би от специални интереси. Не е невъзможно по подобие и аналогия с случките в Турция, по времето, когато Ердоган заяви пред целия свят и той, използвайки смартфона си за връзка с CNN Тюрк, че се осъществява нещо като преврат. 2016. Да. Важно обаче реакцията на световните лидери, поне според мен, всички бяха много пестеливи, всички казаха, че следят събитията и си дадоха време, и това време бе достатъчно, за да се преобърне надеждата на някой, заплахата за други. Тоест, това означава, че и те не са били много лековерни в първоначалната си емоционална, може би, реакция. Но кое според вас печели ли Путин от случилото се в събота или напротив? Или мита, то не е мит, то си е факт за един лидер, който 23 години управлява тая държава, който е неприкосновен, почва да се пропуква. Особено важно е как това всичкото случващо се през медиите бива комуникирано за вътрешна употреба. А там абсолютно тотално медиите се държат от правителството и от Путин. И за вътрешна употреба това е поредната победа на Путин, защото някой е тръгнал срещу него, осъзнал, че е много слаб и избягал. Те разсъждават така. Ние, съвсем по друг начин, в този смисъл на думата, в очите на онези, които са вътре в Русия, е свършило работа. Да. Добре, госпожа Андреева. Вижте, ако се върнем към съветските практики, подобни ситуации се използваха, за да се втвърди режима. В този смисъл, вероятно, Путин ще го използва, за да втвърди позициите си. Значи, тук е театър. Тук е тезата за театъра. Не. Театър, знаете ли защо? Защото, според мен, за първи път някой с такава сила оспори легитимните цели, които Путин си беше начертал за агресията в Украйна. Всъщност, Пригожин разказа това, което Путин пропагандира в обществото си, че той е нападнат от колективния Запад, че НАТО, че украинците. Така че за първи път някой от неговата собствена войска, любимци, нали, каза, че той няма легитимно основание да напада Украйна. Това е, което остана наистина в нашето западно съзнание. В руското общество там сондажите, доколкото може да им се вярва, все още е под влиянието наистина на тази тежка пропаганда на режима в Кремъл. И ако си дойдем в България, всички гледахме брифинга в 8 часа в събота вечерта. Наистина много силно впечатление ми направи нещо. Министър-председателя заедно с министри, заедно с шефове на служби, шефа на ДАНС излизат и казват: всичко е спокойно по отношение на нас. Няма за сега проблеми, свързани с националната ни сигурност. Само скоба да отваря. В момента, в който някой каже без паника, нали, трябва да се паникьосаме, вероятно. Но 5 или 10 минути по-късно в агенциите. И министър-председателя съобщи, че Вагнер са на часове от това да влязат в Москва. 10 минути по-късно всички агенции писаха, че Вагнер са се обърнали и си тръгват. Какво говори това за нашите служби, начина по който не информират министър-председателя, начина по който той ни информира нас? Трябва да си зададем въпроса наистина. Кой управлява и кой е онзи, като кажем, шапката на специалните служби в момента. Разбира се, от една страна седи господин президента, който имаше своята власт върху тези служби във всички служебни правителства. От друга страна
ситуацията, спомняте си от решението на Министерски съвет, не президента да ни представлява на една важна натовска среща. Иска ми се да вярвам, че това не са вътрешно-дворцови игри, които изцяло и отново ще рефлектират върху обикновените български граждани, а по-скоро някакъв вид неосведоменост, тип грешка или липса на експертиза в тясното обкръжение министър-председателя, защото иначе другото би било власт, която седи в вакуум, някъде там никъде. То и двата варианта са лоши. Ако е неосведоменост, не е добре. Ако някой му подлива вода, може би да знам. Още по-лошо. Той казва, до часове влизат в Москва, до часове се разрешава конфликта. Да. Извърш разбираме, че Пригожин казва, аз отказах. Именно, за разлика от тези, които споменах преди малко, западните политици на високо ниво, които запазиха наистина пасивност. Какво стои за това според вас и той в контекста на онзи запис вече, така можем да го наричаме, за смяната на шефовете на служби. Не говори добре. Знаете ли, днеска чух, че щатите са имали информация за това, което се случи още към 14-ти. Ние сме партньорски служби с тях. Щом няма такава информация подадена към нас, значи ние най-вероятно не сме разчитани като лоялни партньори до край. Това е нещо, което, разбира се, така мога да анализирам като външен наблюдател, като факти. А то тази информация би трябвало да се подава непрекъснато, нали така? Службите трябва да работят. В крайна сметка трябва да се благодарим за пореден път, че сме членове на НАТО, защото представете си, ако не бяхме, представете си с липсата на добре работещи служби, които да информират властта, какво би станало? В този момент имаше и взривове в военните заводи. Някак си наслагват се малко ситуациите. Не искам да влеза в теория на конспирациите в никакъв случай, но пак казвам, ние сме партньори на ниво служби и в НАТО, и в Европейския съюз. Каква информация е дошла до нашите служби? Защо те не са ползвали тази информация, която са имали, да речем, щатите? Това са големите въпроси. И ако са имали, защо пък не са уведомили министър-председателя? И в този момент в социалните мрежи най-вече започна един спор, вече така си го определих и аз, между жълтоповетници и путинофили. Ние кой сатрап си избираме? Кой искаме да победи? Няма добри. Виждате случая, докъде сме го докарали? До пълния абсурд. Това е театър на абсурда. Даже лош театър на абсурда. Защото независимо на кой от двамата залагаш или на един военно престъпник, или на един психопат или социопат. Всеки да си избере кой е. Въпросът е, че не това е начина. Лично аз съм така по-оптимистично настроен по отношение на това, че рано или късно, изведнъж просто, ще се случи нещо и ще преобърне цялата играта. И то събота излежеше, че този ден до към 8 вечерта. Но не би. Но има време. Ще стане но това. Но не се случи това. А представяте ли си втората армия в света, която е Русия, изведнъж в рамките на няколко часа да изглежда подчинена на една частна армия? Това е държавата с ядреното копче и една частна армия стои на прага, нали, пред портите на Кремъл и казва, ние ще кажем по какъв начин ще се развият нещата. Това какво говори? Ами, вижте, може би първият прочит е, че наистина държавата е слаба и армията е слаба. Но нека си всеки, който познава Русия, пък ние я познаваме по злощастни обстоятелства много добре. Нали? Така че не може да повярваме, че армията е слаба. Просто между Путин и Пригожин имат друг тип отношения, нали? Които са. Те започнаха като отношения на шантаж, крайна сметка, но даже Путин, Пригожин тръгна в началото, като критикуваше военните, които са близо до Путин. Той не нападна Путин. Те имат традиция в отношенията. Той държи връзките му, държи връзките му в Африка. Някак си очудващо беше, че президента Радев чак сега съзна, че там това било армия от главорези. Нали? След като те се проявяваха и в Сирия, и в Африка, и в Украина. Нали? Така че ние малко от гледна точка това, което става в Русия, винаги нашето действие е забавено, то не е превантивно. И така издава зависимости. Друго, което си помислих след ситуацията в събота, продължаваме промяната. Предишния път, когато бяха на власт в четворната коалиция, им се съчета с войната в Украина на втория-третия месец. Сега явно е на път нещо да се случи в Русия. Дали очаквате подобни трусове, които разклатиха и тогава управлението? Значи не им върви на външна политика? Лош късмет.
От друга страна обаче външната политика в момента е делегирана на, на човек от ГЕРБ. Да. Сега абсолютно друг въпрос е дали как това правителство ще изкара до местните избори. Все повече му се скъсява хоризонта. Спомняте си, че уговорката беше за 2 по 9 месеца. След това Киро Петков каза, не, ние ще караме пълен мандат в едно кратко негово бриф интервю. Кои ние? Ами, тяхното това правителство, да, което е сега. Без да можем да разделим тези 4 години на по 9 месеца, не излиза сметката. Сега пък и Борисов заговаря за края на годината. Във всеки един момент правителството може да падне поради простата причина, че липсва най-важното. Когато имате подобна ситуация, именно договорка, подписана от лидерите на различните партии, която се нарича навсякъде в модерна Европа и света коалиционно споразумение. А това, което в момента се готви, такова ли е? Предни 7 точки, които те наричат гаранция за... за забравих какво, но за това да остане стабилно правителство. Всъщност, дали са гаранции, започнаха да го наричат след това. В началото бяха 7 условия. В момента, в който ти подхождаш към своите, да кажем, партньори в някаква игра с условия, а след това започваш да смехчаваш тона и намираш другите думи, нещата не изглеждат, не звучат много добре. Кой е по-добрият вариант според вас? Тези 7 точки да се подпишат от двете страни, това да бъде някаква форма на коалиционно споразумение, което ще продължаваме да не наричаме коалиционно, или пък предложението, което направи Бойко Борисов, германски модел, каза той, 300-400 страници споразумение са по различни политики и така, изобщо до кое ще стигне? Госпожо Андрея. Разбира се, че това, което дава стабилност на властта, не просто изпълнителната власт, а и на парламентарното мнозинство, е коалиционно споразумение. То там се фиксира, там се изписва. Но някак си тръгнаха в началото с тази идея за ротация и сглобката се оказа недостатъчно добра. За жалост го казвам, защото това беше идеологически обоснована коалиция. Дори в контекста на въпроса, който зададахте, реакцията ни към случващото се. Да. Това беше коалиция с потенциал. Ако има нещо, в което те се още гледат в една посока, имат общи цели, това е позицията спрямо войната Украина. В Украина, да. Шенген. Вижте, за Шенген нещата почнаха да се отпушват сега, когато вече има редовно правителство, което се консолидира с европейските и атлантическите... Мисля, че горе-долу са сходни и там нещата. Ами те нещата са свързани. Дори под скандални варианти, но има раздвижване в съдебната система. Говори се вече за общо действие в съдебната реформа. Така че нещата сравнително бързо се раздвижиха. От тук насетне обаче дали ще продължат да се шантажират и да се заплашват като самоубиец, ми изглеждаше, извинете, Кирил Петков в последния работен ден, който заплашва, ще скоча сега от прозореца, ще си подам оставката сутринта на собственото правителство, ще поискам вечерта, излезе на протест. Ами, значи не можеш да излезеш на протест, когато си на власт. Властта е отговорна за всичко, което се случва в държавата. Тя не може да протестира сама срещу себе си. Така че малко повече разум, малко повече политическо познание и политическа традиция трябва да има, за да стане така наречената им жаргонна сглобка истинска фундаментална така основа за добра власт. Ако се формализира тази изглобка и се нарече коалиционно споразумение и Бойко Борисов изпълни намерението си, което пак беше казал в петък, ако не се лъжа, в кулуарите, да подкрепят закон, който не харесват, обаче, защото има коалиционно споразумение, са длъжни да го подкрепят, а не техните хубави закони да минават. Това би ли означавало да речем, че тогава ще се отедлят основанията на Кирил Петков да излезе да протестира срещу назначаването на Борислав Сарафов за изпълняващ длъжността главен прокурор. Или пък Димитър Радев, който е страхотен гуверньор на Българска народна банка, според ГЕРБ, да не стане той гуверньор на БНБ, а някой друг. Какво ще им помогне? В тази напрегната ситуация е изключително важно, и тук абсолютно се съгласявам с колегата, да се познава политическото. Защото няма как в момента, в който държавата е пред много избори, предстои между другото най-вероятно референдум за еврото, така че дори да имат съгласие и споразумение, не е възможно там да се случи нещо покрай този референдум. Невъзраждане е референдум. Да, но няма как ти да излезеш да протестираш
като си вече представител на изпълнителната власт и част от законодателната, т.е. твое правителство, министър-председател, ти си парламента, също неща, които случват в съдебната власт. Това е недопустимо. Това е абсурдно. Как да кажеш, това не сме ние? Това е някой друг. Това е намеса в работата на независима една от трите власти. Те са с идеята всяка власт да възпира другата, но не по този начин. А ако не е независима? Това вече е въпрос... Те самите хора, правих интервю с госпожа Дишева, Атанаска Дишева от Висшия съдебен съвет, самите хора отвътре казват, ние не сме независими. Така. Ние не отговаряме на високите нравствени, не знам там какви стандарти. Въпрос на законодателство необходим. И необходимост то да бъде променено така, че съдебната власт сама да се самоочисти. Не може с законодателство, което липсва, е само на думи, някакви реформи, които никой все още не знае какви ще бъдат те, да се въздейства през улицата и то от политиците. Това е някакси странно меко казано. Има начини, има институционални начини вече, когато не си просто момче с картонен, как да кажа, квадратна фрасета. Да, има един си потяга с един халат, който разбира. Да, или пък преди да влезе в политиката самия Кирил Петков, така. Вече си в друга роля и трябва да се съобразява с други правила. Те са политически такива. За какво? Коя е ябълката на раздора? Айде, нека така да го формулирам въпроса. За какво се карат наистина според вас? Кой е най-острия спор между ПП, ДБ и ГЕРБ-СДС? Вижте, според мен той наистина не е персонален или пък за конкретни назначения. Аз не говоря за хора. Да, да. Политика ли наистина е някаква? Наистина е, че не е договорена властта. Да, иска се споделена отговорност. ПП искат ГЕРБ да има споделена отговорност, но всъщност не са готови да преотстъпат позиции. А в политиката, когато не си достатъчно силен, защото е позволено да смачкаш някой в политиката, ако си силен, да го принудиш, да го натиснеш, тогава диалогизираш и всъщност отстъпваш позиции. В името на някакви много по-важни цели, трябва да си готов да споделиш както отговорността, така и властта. Това е смисъла на коалицията. А може ли в конкретика да влезем? Какво да отстъпиш? Какво да направиш? Разбира се, ами да речем ще признаеш, че кандидатурата за еврокомисар на ГЕРБ е стратегически по-добра. Казвам го условно. Не давам оценки, но ти ще кажеш, аз пък имам, да речем, по-добра кандидатура за еди кой си регулаторен орган. Да разпределят регулатори. Да ги разпределят на принципа на качествени характеристики на хората, а не просто да кажат, имаме човек и трябва да му намериме пост или много държим точно на конкретната персона. Някакси всичко това, пак казвам, трябва да мине през диалога, традицията. Изходът от тая криза, изходите като че ли са няколко. Единия, господин Денков преди малко също спомена, оставката ми е на маста, няма нужда да ми иска. Тоест всичко да се разтури. Втория вариант е да се разпределят порциите при регулаторите, да речем. При нас толкова, да разам плотен принцип. Какво ще се случи според вас от двете? Следя много внимателно изявите на колегата Денков. Казвам колегата, тъй като е академичен човек. И ми се струва, че става все по-натъжен някакси. Все по-реалист, навлизайки в дълбините или в по-скоро странните игри на политическото. Надявам се да излезе от цялата тази ситуация крайно разочарован. Защото е тръгнал с едни идеи, с кауза, а не с конкретни там политикански и партийни цели, да не се окаже най-накрая, че е бил подведен или може би в точния момент да не получи необходимата подкрепа. Защото самото говорене за това, че неговата оставка на масата при положение, че има мандат партията, част от която той стана депутат, е също странно. Тези думи не би трябвало да се влагат в публичното пространство до онзи момент, в който напрежението ги изиска, нажежаването на обстановката тук и сега предварително няма абсолютно никакъв смисъл. От една страна, от друга страна, може би това е сигнал за, да го кажа така, неизпълнение на всички, в началото предполагам, само делегирани му права, правомощия. За това от ГЕРБ чуваме вече не един и двама от остриетата, най-вече около Борисов, да го подканят.
Господин министър-председател, влезте си в роля и започнете да управлявате. И той каза, влязал съм си в роля, химикалката е в ръцете ми и щях много да, бързо да подпиша всички назначения, но не го правя, именно защото сме консенсусни хора и ги съобразяваме с ГЕРБ. ГЕРБ твърдят, нищо не съобразявате, вие сте взели цялата власт. Е, кое от двете се случва според вас като наблюдатели? Не е много ясно къде точно се водят тези разговори, на какво ниво в една коалиция трябва да е ясно кой орган точно, коалиционен орган ще води тези разговори. Иначе, разбира се, неформалните те си тъкът, нали? Те не бива и да бъдат ограничавани. Но в този смисъл трябва да се институционализира този разговор, а не да се цитират просто SMS-и, кой какво казал, защото това наистина не води до нищо добро. Съгласна съм, че не може всеки работен ден да започне с това, че министър-председателът е готов да хвърли оставка, че парламентарното мнозинство на партията му, която е също е готова да му поиска оставката. Това не води до, не внушава никаква стабилност на властта. Властта трябва да се държи наистина като власт, за да вдъхва доверие най-вече в гражданите. Добре. И смисъл. Благодаря ви, госпожо Андреева. Господин Стоянов, благодаря ви за този разговор.